Чай да писна такова. Ще отсуши. Дай как иде. Тя гладна е бил майката. Гладна ти е, като ни слава. Ще. Как ще го вземеш, гледай как кръвни го каза. Кога ще е жълъче, бе? Ще направя документарен филм, че някъде клончето ми засече. Сладко също мене. Много е това. Пущай такова, бе. Пущай да има. Абе, нали оня ден колко оставихме? Да ги е взяла. Ще ги издием. Какво хубаво излиза. Има мрежа и не... Заради мрежите, защото не мога да фокусира камерата, трябва една ръчна настройка. Аз не разбирам как да ги нанеса. Трябва по-далеч. Тук. Тук да им покажа за какво стана въпрос. И как познава? Видя ли? Познава, тя вече ще научи. Кокошки, макошки. Да остигам долу горе да добият някаква представа за какво става въпрос, тук да видят. Да. Ай там. Пътят се разхвърля. Да, пущай такова. Значи. Ма не, трябва да ги пуснем всичките, за какво са време. Няма. Пущай отгоре, виждаш аз къде нищо. Пущай, няма страшно бе, няма и каквото те е страх, значи. Кой ще направи тази катерица? Няма да гризне, е така. Ще ти удари. Нищо и няма. Е готово. И как го гризе? Това е интересно как ги бие. Ча. Снимаш ли? Снимаме. Сега ги катерих да си ги горе. Тя ще ги прибира горе в полигата. Ча да има пошъл много. Те са в обърка. Защото ми ви познава или? Познава. Познава ни вече. Тя като навиди идва, защото че носи... Ние от гората набираме жълъди. И нас. Да. Ние ги взете това. Ние само щаха и мома. Защото той е 5 годишен. Ние ходим гората се разхождем и тук да им пием едно и се прибираме пак към Ахсако.